Ехо, здравейте олимпийци! Аз съм Марони и съм днес тук за вас за поредния епизод от рубриката Кафе Пауза. Днешната тема е свързана с английски език и по-специално с лексиката, която използваме за Великден. Ако ви е интересно това, което правим, не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи и да се абонирате за нашия YouTube канал. Настанете се удобно, днешното видео ще е малко по-различно, така че приятно слушане и гледане в този случай, олимпийци. Започваме с думата Великден. На английски Великден е Easter, а знаете ли всъщност откъде идва това име? Идва от наименованието на англосаксонска богиня, която е покровителка на пролетта и цветята. Така че ето защо на английски Easter е Великден. Следващата дума, която използваме за Великден и която ни изниква в съзнанието, това е Easter Bunny. Нашето Easter Bunny може да видите тук. Нашия талисман за тези дни – Великденския заек. Една история за появата на Великденския заек може да намерите отново в нашия YouTube канал, която е прочетена от мен на английски език. Следващата дума, която е свързана с Великден, това е Easter bread. При нас, иначе казано, козунак. Ароматният козунак може да бъде приготвен по различни рецепти в различните европейски държави. Го приготвят по различни начини, така че по ваш вкус Easter bread ще се радваме да видим снимки на вашите празнични козунаци. Какво друго е важно да знаем за Великден и каква друга дума трябва да знаем по случай Великден? Това е думата candle. Кендъл, може би се досещате, това е свещ, тъй като Великден е християнски празник, ето и нашата празнична свещ. Трябва да имаме свещ, тъй като тя е символ на новия живот и възкресението. Какво друго свързваме с Великден? Разбира се, яйцата. Откъде идват яйцата? От кокошката. Хен. Яйцето. Ето го нашето яйце, сварено, прясно яйце. Какво трябва да правим? Ние тук в България декорираме нашите яйца и ги боядисваме. We use decorations and we paint the eggs. Може да си сложите различни стикерчета на вашите яйца и разбира се какво стават. Стават толкова красиви, когато са декорирани. Друго важно нещо, свързано с Великден, това е Easter basket, къде ще поставите вашите боядисани красиви яйца. Разбира се, в кошничката. Easter basket. Ето как можем да подредим яйцата си всъщност. Както знаем, Великден е християнски празник и всички знаят историята за Великден, така че задължително във всеки дом трябва да има една икона. Icon на английски. Икона. Какви са поздравите за Великден? Знаете, Христос Воскресе на български или Весел Великден. На английски се поздравяват с Happy Easter или Christ is risen. Така че, това са поздравите. Какво друго свързвате с Великден? Вие ми кажете. Последното нещо, което съм подготвила за нашата класация от лексика за Великден, това са цветята. Най-хубаво е, разбира се, да са естествени истински цветя. Flowers. Пролета носи различни цветя, така че може да декорирате дома си с тези, които на вас са ви любими. Надявам се днешното видео да ви е било интересно и приятно и ще се радваме да ни споделите какви теми бихте искали да обсъдим тук и на какви езици, разбира се. Ще ви очакваме отново и следващата седмица.
Скъпи олимпийци, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал. Натиснете абониране, след това камбанката, за да получавате известие за всички нови видеа, които качваме. Благодарим ви, че бяхме заедно!